Гледате Студио 3, следобедният блок на канал 3. Кристиана Стефанова и Даниел Михайлов оставаме с вас до 18 часа. И към компанията ни сега добавяме нашия репортер Деси Жеблянова, която традиционно за четвъртък похапва вкусни ястия. Слава Богу, днес е морски и ние сме пас. Деси, пак към теб. Ето ни отново тук в ресторанта, където всъщност готвенето е едно истинско изкуство. Това ще се уверите и от специалитета, който ще ни представят сега. Какво ще сготвим в този момент? Ще сготвим един тартар от риба тон, жълтоперест, с дифук, каперси, три вида микс пипер, соя сос и дижонска горчица. Почваме. Когато избираме риба, какво трябва да знаем, как да разберем, че тя наистина е хубава, както виждаме тази, с която вие работите в момента? Значи, принципно рибата се избира по цвета на очите. Ако е мътен цвета на очите, значи рибата е стара. И по самото блясковост на кожата на самата риба. Сега виждаме, че накълсвате месото. Накълсвам го наситно. Вашия колега извършва същото нещо с едно авокадо. Да. Трябва да бъде наситнено за това. Да, много наситнено. Слагаме го в купата. Вземи си. Авокадо, дифук. Това е пресен лук. Да. Дифук, чесън. Дифук по-скоро наподобява нашия пресен зелен лук, да. Значи, имаме няколко спресен зелен лук. Микс пипер. Да, морска сол. Половин чайна лъжичка дижонска горчица. Малко соев сос. То даже в момента изглежда супер хубаво. Малко наситнени каперси. Тях също ги наситняваме. Да. Колегата ще ми приготви хрустините за тартара. Имаме изцеден лайм около една супена лъжица. Да сложи за кратко какво направихте вие? Запечем брускети. Запечем и те се подхожат с тартара. Това е нариса дайкон. Това е вид китайска ряпа. Нещо като българска туршия, примерно, но е китайска и ние се маринуваме тук сами, като ни пристигне в нашите съставки. И подхожа много на риба, изобщо на морски дарове. Страхотно, наистина. Сега ще видим тук какво прави готвача. Сега презентираме. Малко слагаме хубава чиния, специална форма. Да. И го слагаме в ринг. Ринга ни помага да изглежда по-красиво, да бъде във форма. Да добие форма, да. Да добие своята хубава форма. Сега ще добавим и... Сега ще добавим дайкона. И хрустини. И сега изчакваме да извадят изпечените вече брускети, които ще бъдат сложени също в чинията
Виждаме, че вътре има ленено семе, така на пръв поглед виждам аз. Да. Така че едно. Най-си подхожда с пълнозърнста хляб. Колко време горе-долу трябва да ги запечем, ако го правим във фурната вкъщи? Около 2 минутки да е леко хрупкаво. Сега добавяме един сос от дижонска горчица, мед, зехтин и лайм. Както сами се уверяват, уважаеми зрители, това си един истински шедьовър. Добавяме още интересни неща. Какво е това? Добавяме чипс от морковчета за декорация и босилек. Наистина си едно голямо изкуство във вашата кухня. Този чипс, как се приготвя? Сами ли си го правите? Да, всичко се правим сами като цяло. Много рядко използваме готови купени продукти. Всичко се го приготвя. Чипса го нарязвате и го печем пак ли във фурната или се изсушава? Не, той се изправя. Да, може да се суши, може и на маслена баня, в много мазнина, силно загрята, се изпържва за секунди и се вари на момента и после се оставя да се отседи някъде от мазнината, за да не е, нали, много калорично. Се правят картофите, да. Добавяме чери домат. Наистина изглежда страхотно. Ще добавим и още нещо. Стръкче. Копър. Това е нашия шедьовър. Наистина изглежда страхотно. Кога? Кога го ядем това? В началото на деня? Като предястие? Можем ли да се нахраним с него? Ще го видим като студено предястие. Отваря апетита. Можем ли да го обаче да се нахраним с него, като гледам? То си е абсолютно достатъчно количество да хапнем една така лека. За човека. Да, за принципно жени много си го поръчват. Добре. Като леко хапване. А да покажем така на широката аудитория, защото те като видят така чинията и си казват, добре сега, аз как трябва да го ям това нещо? Мисля, трябва да вземем хлебчето върху него, да сложим ряпата и да си, или направо да си загребем стъртара. Не, взимат си хлебчето. Така. С нощче. Ще сложим с нощчето. Мажете с филинката. Може да се сложите от дайкона. Страхотно. Това е от тук. Уважаеми зрители на канал 3, колеги, бон апетит за нас, а на вас приятна работа. Чао! Много е добро. Супер! Деси, благодарим ти. Деси Жаблянова и поредните кулинарни изкушения, които ни показва. Сега следва рубриката Ни лица и днес ще ви срещнем с Руслан Маинов за новите му музикални проекти, за любовта на хората и мечтите. Вижте интервюто, което даде актьорът-музикант специално за вас, зрителите на Студио 3. Очи черные, очи страстные. Здравей! Здравей! След изключителния хубав първи концерт, сега на 17 ноември, очакваме втори. Да, много ти благодаря за хубавите думи, за изключителния хубав, много ти благодаря. Много усилия положихме, стана хубав празник и мисля, че сега ще стане не по-малко хубав празник, защото не положихме много усилия сега на 17 ноември да го направим хем да е по-различен от предния концерта, хем да не липсват нито сериозните песни, нито емоционалните, веселите, бързите. Ще го направим този концерт, правим го, не ще го, защото процесът тече много активно, репетиции, всичко. Правим го с този път с Акага. Защото те са много, първо са много добри музиканти, второ те са обичани музиканти от нашата публика. Трето, те са работили много в Русия и в целия бившия Съветски съюз, защото то като пространство си остана такова. По турнета са ходили, са свирили с Аврам Русо, с Кристина Арбакайте, което е дъщеря на Алла Пугачова и с много други популярни артисти. Те имат представа от тази музика, имат усета такъв, какъвто трябва да бъде в тази музика. Отделно гости ще бъдат Венци Такев, Цигуларя, отделно Цецо Недялков ще свири, отделно Митко Тишев ще свири, той е невероятен музикант също, ще свири акордеон, кларинета, саксофон, хората ще видят колко голяма палитра всъщност има той, богата. Отделно от това
ще сме се организирали и репетираме с Штрайх 15 души, Левон Манукян Колегиум Музикум. Отделно ще имаме и хор, много сериозен хор, едни изключително талантливи хора с много награди, с много голяма традиция, хор, представители хор Родна песен Бургас. Те работят също много хубаво, аз съм се засичал с тях и по други концерти, пак диригентът и ръководител на този хор Левон Манукян. Той ще бъде и диригент на целия концерт, защото трябва да бъде обединено цялото това нещо. Нали, всичко това са отделни модули, които трябва да бъдат събрани. В момента се правят, довършват се и новите аранжименти, защото Левон Манукян заедно с Георги Милдиядов правят аранжиментите, а Кага ще дадат всичко от себе си, за да може и те да станат по-близо и до тях, да не е само класически да звучи. Мисля, че ще стане много емоционален концерт, топъл, радостен, да стане и хубав празник. Цян Недялков ще участва ли също? Имате с него съвместен проект? Да, имаме. В албума, който направих с циганските романси, руски цигански романси, той свири в няколко песни. Една от тях, даже аранжимента е негов, Андро Вердан, песента. Текстът е на кого? Текстът, циганският оригинален, руският текст съм го писал аз. Защото, нали, руски цигански романси, викам сега само на цигански да го изпеем, както се знае, тази песен е от Табор отива към небето, тя е фолклор. Викам, ще измисля един руски текст. Стана много приятен, такъв жизнен, енергичен, топъл, хубав. Мисля, че и се връзва с циганската тематика. Разбира се, гледах да има връзка и зависимост. Това е нещо, което планираме, нещо, което правим. Ще има хора, които вече са си взели билети, които са били на предния концерт и сега ще гледат. Затова сме го разнообразили малко. Включихме детски песни от анимационни филми детски, които предния концерт нямаше. Включихме малко естрадни песни, като Земля в иллюминатори, да речем, като Море, море, синия вечност на Муслим Магомаев и други. Да стане по-различно, да не също, защото иначе толкова много музика има там, че каквото и да вземеш, няма да сбъркаш, но пък не върви всичко, не може да се изпее. Викам, се вадим извадки така от тук, от там, нещо, което най-обичат хората. Старали сме се в концерта да прозвучат песни, които да бъдат познати и обичани от българската публика, а не някакви изненади и някой, който никой нищо не знае, нали? Но ние си правим наш си кеф. Нали? Гледаме да кефа да е и наш, и за хората в публиката да могат да пеят, да се забавляват. А тези, които не са слушали тази музика и са още малки, да могат по някакъв начин да я харесат в такава, каквато ние сме направили. За малките ще има ли песен за рожденици, например? Чебурашка, Крокодил, Крокодил Гена? Разбира се, к съжалению, ден рождения только раз в году. Голубой вагон бежит, качается. Скоро Чунга-чанга ще изпеем. От улыбки, хмурый день светлей. Детски песни ще изпеем, разбира се, да създадем настроение и на малките, и на големите. Но по-скоро тези детски песни ще създадат настроение на големите, които са раснали тогава, когато са били актуални тези песни, но мисля, че няма да сбъркаме. Миналия път, когато бях на концерта, забелязвам, че при тебе няма някакво такова напрежение или ти го потискаш, не се вижда. Изглежда едно спокойно, така всичко трябва. Си върви по план. Когато ти е много трудно на сцената, значи ти не си за сцена. Нали, но в същия момент, когато ти е прекалено лесно, пак не е. Нали, трябва да има напрежение. Без напрежение не може. Трябва да има едно вътрешно напрежение, творческо напрежение. И то не липсва и не отсъства. За щастие при мен все още тръпката и желанието да се получи и да стане. И да, все пак това е процес. Но аз получавам огромно удоволствие, като съм на сцената. Реакцията на хората. И просто един изключителен празник, едно щастие, особено като застанат толкова много музиканти зад гърба ти, и то толкова талантливи и хубави. А и всички хора, които сме събрали сега да работим за този концерт, ние се и харесваме един друг, което е много, много важно. Много важно. Това не са хора, които са на работа, сега на щат, хубаво, ще я спирим там, нали, какво да правим, докарали са ни. В никакъв случай, то ще е един хубав празник. Много време занимаваш, непрекъсто си на сцената и работиш. Има ли така поне малко притеснение вътрешно, че ей сега нещо може да се объркат нещата и всичко да се... Винаги има притеснение. Винаги има притеснение, но ние затова сме професионалисти, да можем да се оправим с ситуацията и да... Ако можем да оправим нещата без публика да забележи, да оправим. Ако не можем да правим, поне да кажем, ето, това не стана. Сега продължаваме нататък както е. Да. Чува ли се някой път си забравиш някой текст? Да. Да? Не така. И продължаваме напред. Продължаваме. Ако трябва, ще го препеем наново. Един път Старозагорската опера.
правихме едни концерти. По принцип ние направихме над 30 в цяла България. Почти всички тут цари и канционети с Русалина Мочукова, една изключително талантлива певица, маестро Бушнаков. Пеехме много, най-много концерти направихме с Русенската опера, но голям блок направихме с Старозагорската. И има различни аранжименти направени за оркестри. И сме пяли Non ti scordar di me с един аранжимент, вече няколко концерти и отиваме, не помня на турне къде беше, мисля, че в Димитровград беше. И отиваме да пеем в един момент, ние си знаем репертуара, нали, то се научава, той е класика, в един момент се появява друг аранжимент, който ние не знаем, че аранжимент е друг. И аз си запявам началото, обаче финала е друг. Разбираш ли, и аз трябва да отида вече, трябва да пея още не знам си какви неща, а те свършили, оркестъра е край. И аз викам, о, не, викам, аз финала ще си го изпея, дайте ми тон, къде оттам. И си изпях отдел на финала, викам, аз толкова здорово не полагах ли да си го изпея, нали сега. Няма жив концерт и публиката много хареса, много се радва на това, защото те са дошли да се насладят, да се зарадват заедно с те, да послушат хубавата музика, хубавия оркестър. И аз мисля, че така трябва да бъде, защото ако се изпопритесниш, да почнеш да се смотриш, да се изпотиш, да потекат капки от пот и вече се притеснение, вече какво правим? Нищо, ми така станало, изпяваш се финала, наново продължаваш нататък. Какво да правим? Общо взето можем да кажем, че в последно време твоя живот е на колела, с колата от място на място, едва ли ако стираш за дълго на едно място. Моят живот винаги е бил на колела, въпросът е, че се сменят ситуациите, обстоятелствата. На времето обикаляхме с що така бе миме, с аз не съм, още миг моя. После обикаляхме с тези оперните концерти, сега обикаляме с руските концерти. Радвам се, че имам възможността да се докосна до хубавата, красивата музика, до голямото изкуство и да го усетя отвътре. Аз ясно оперен певец няма да стана, аз съм много възрастен вече за тези неща, нали, те първо да почвам. Но когато човек успее да се докосне по някакъв начин отвътре и да усети величието и красотата на голямото изкуство, мисля, че мога да бъда само благодарен и щастлив от този факт. Ти определено си един много земен човек, но все пак, когато хората те срещнат на улицата, доставят ти удоволствие, като ти кажат, ей, ти си ми любими актьор, толкова да те хареса. Доставям. Защото ние сме артисти, ние всички сме, ние сме така сме създадени, че ние имаме необходимостта от позитивната оценка на зрителя. Имаме необходимостта от това да бъдем харесани, защото ти не можеш да направиш една песен, си я пееш само вкъщи, не ме интересува харесани. Аз вкъщи си я пея, но мен ми харесва, нали? Или аз съм написал една книга, прекрасна ми е книгата, но никой не я харесва, ма много ми е хубава. Разбираш ли, това е, няма как. А, прекрасна картина съм се нарисувал, много ми харесва, нищо не е харесва. Ние имаме нужда да споделяме и това, всичко, което правиш, го правиш, нали, в крайна сметка, да го дадеш на хората и хората да го разберат и да приемат това, което си направил. Удовлетворението е огромно, нали? Никой от нас, всъщност не знам никой от нас дали не е. Щях да кажа, че никой от нас няма да е доволен, нали, докато е жив, никой да не го е разбрал, нали, след смъртта си всички да кажат велик, но всъщност може да има хора, които по-скоро това биха оценили, нали. Нека сега да не ме знаят, ма после пък 1000 години да се знае. Аз не съм от тези хора. Искам сега да ми се радват, сега аз да им се радвам из улиците си, ха-ха-ха-хи-хи-хи. И днес имах няколко такива ситуации, много приятни. А имаш ли образ, в който не си се превъплатил до този момент, а за който мечтаеш? Да искаш чак да мечтаеш, силно казвам. Не, аз по принцип много обичам да мечтая. Да, извинявай. И то мечтая много нашироко. Няма да те споделям, защото ще ми се смеете. Но руснаците казват, имат една поговорка много хубава. Если мечтати, так ни в чем себе не отказвате. Да ме, като ще мечтаем, поне в нищо да не си отказваме. Разбираш, то какво ти пречи? Мечтаем нашироко. И аз така правя. Роля, която не съм изиграл, аз специално за актьорската професия няма възраст за щастие. Човек може да е на 95 и пак да играе, така че да се надяваме те първа да ми се усмихват хубави роли и хубави проекти, както сега модерно се казва проекти. Нали, нямаше тази дума до преди 5 години, сега има дума проекти, след 10 години ще има други нови думи, красиви, интересни, чуждици, взети от там, от сам. Перформанс, нали? Да, да. Инсталация, перформанс. Та ще видим другите думи какви ще бъдат. На този етап ние сме на ниво проекти. Та дано има много интересни проекти, които те първо дадат възможност да преоткриваме сами себе си, за да може на себе си да доставим удоволствие, защото нашата професия, имам предвид професия и на актьора, и на певеца, и на драматурга, и на художника. Нашата професия има нужда да получаваме удоволствие от това, което правим, защото ако ние не получаваме удоволствие, и публиката няма да получи удоволствие. Това не е като да лепиш плочки или да редиш релси. Днеска мога да не си на кеф, но ще наредиш вместо 300 метра, релси 200 метра ще наредиш, но ще наредиш. Докато с актьорската работа няма как. То е магия, то няма ли е магията? Да,
Каза, че хората, екипа е голям, че много са щастливи от целият този проект. Кажи ни как върви протичена подготовка на такъв концерт? Мисъл, правите ли всеки ден репетиции или колко не, често? Ден, защото това са хора, които са професионалисти. Огромният принос, и това молите, не го изрязвай. Защото е важно, огромният принос за тези концерти да бъдат направени по този начин и да не се налага всеки ден да работим, да репетираме, е на маестро Манокян и на Георги Милтиядов. Защото те до такава степен изпипват аранжиментите и така финно и точно ги работят, и как професионално ги правят, че един професионален оркестър, каквито са оперните, към оперите и филхармоничните, оперни филхармонични дружества в България, хората са големи професионалисти, само с два дена репетиции влизат и свирват и все едно цял живот са ги свирили. Просто са невероятни двамата. И Ливон, и Георги, аз съм им много благодарен за това, което правят, защото аз без тях в никакъв случай не бих могъл да постигна това нещо, защото има друго нещо. Те усещат тази музика така, както аз я усещам. Така, както аз искам да звучи и да ги пея и да ги усещам със същите темпа, същата атмосфера, със същата енергия, което е голяма радост. И сега на икономическа тема, лихвите по ипотечните банкови кредити вероятно ще нараснат, за да може да бъде покрита липсата, която ще се отвори в фонда за гарантиране на влоговете след изплащането на средствата на вложителите в корпоративна търговска банка. Мнението на икономиста от Industry Watch Лъчезар Богданов. Вижте интервюто му пред камерата на канал 3. Фонда, както и в фондовете за гарантиране на депозити във всички европейски страни, поддържан натрупан ресурс, но закона изрично предвижда, че държавата осигурява необходимия ресурс за покриване на изплащането на гарантираните депозити. В този смисъл, независимо колко пари в момента има във фонда, правителството трябва да додаде или да осигури допълнително средствата за сумата, която трябва да бъде изплатена. Това не са пари, които ще бъдат подарени от страна на държавния бюджет, те ще бъдат дадени назаем на фонда. Фонда ще ги дължи обратно на държавата. Сега, фонда как ще ги събере? Фонда, когато една банка е в несъстоятелност, стартира процедура, фонда се нарежда като първи кредитор на банката. С други думи, когато синдиците поемат управлението на банката и започнат нейната ликвидация, започнат да разпродават нейните активи, първата стотинка, както се казва, почва да постъпва във фонда. Тоест, дори да не се възстанови цялата стойност на кредитния портфел на банката, каквито са всъщност съмненията. Тоест, ако бъде отнет лиценза, той ще бъде отнет именно заради това, тази оценка, че всъщност кредитния портфел в някаква голяма степен няма да бъде върнат. Но все пак някаква част от кредитите ще бъдат погасени. И тази част, която бъде погасена, тези средства първо отиват, за да се удовлетвори фонда. И чак след това за другите кредитори, за големите депозанти и така нататък. Така че и в този смисъл, в някакъв период от време, следващите една-две години и така нататък, фонда ще получи от банката дали всички, дали част средствата. И съответно пък ще плати обратно на държавата. Но разбира се, стои въпроса, че държавата трябва да осигури тези средства в следващите месец-два, докато при събирането на средствата при ликвидацията на банка, това отнема време. Банките ще трябва отново да започнат да попълват със средства този фонд. Вероятно ще бъдат повишени вноските в този фонд, които банките правят. Т.е. всички останали действащи банки, върху тях също ще бъде разпределена тази цена. И както знаем, банката, когато има някакъв разход, тя в някаква степен го прехвърли на клиентите си. Разбира се, че смисъла на надзора и смисъла на одитите е да предотвратяват такива развития или да ги разкриват в по-ранна фаза. Да. Сега, не трябва да бъдем наивни и свръхоптимисти, защото в много банки, последните 5-6 години, в много страни, включително страните, които често сочим за пример, всъщност се оказа, че е имало лоши банкови практики, оказа се, че е имало подвеждащи отчети, оказва се, че всъщност банките са давали кредити, които не са били много добре обезпечени, няма да се върнат, пък са маскирали, така да се каже, нещата в балансите си, оказа, че са си давали бонуси едни банкери, пък всъщност не са правили добри инвестиции и нали, след няколко години се оказало, че са допускали грешки. Така че такива ситуации в света има.
Нали? Не трябва да страдаме от комплекс за някаква уникалност в подобен вид ситуации. Има такъв проблем. Това, което е важно, е да се направи много точен анализ, защо се е стигнал точно до този проблем. Тоест, какви са били процедурите в надзора в БНБ, как е прилаган конкретно към тази банка, къде, какви документи са. Защото изречението невярна и неточна информация или подвеждаща, то е по-скоро краен извод, но нека да видим как точно са били подведени, или ако не, ние поне да ги видят тези, които да направят един анализ. Според мен първо БНБ трябва да направи собствен вътрешен анализ, а вероятно ще е добре да поиска и експертиза от страна на Европейската централна банка и от Европейския банков орган, който се занимава с надзора или ще се занимава с надзора, които също да направят външен одит на самите процедури, които БНБ следва, и да кажат къде е грешката в процедура, в човешко действие, защото може да имаме лоши процедури. Хората, ако спазват перфектно лоши процедури, няма хубав резултат. Може да са добри процедури, но лошо да са спазвани. И също трябва да се види кой не ги е спазвал, защото като кажем просто така надзора, нали, това не е просто надзора и всички хора за цялото време. Има различни хора, които са правили различни неща. Защото това е нещо, което трябва да се анализира. Това ще отнеме известно време, но дано все пак да живеем в общество, в което се получаваме от грешките си. Когато стане проблем и грешка, той служи за основа да се предотвратяват бъдещи подобни ситуации. Това е смисъла по принцип на всяка схема за гарантиране на депозитите е тази. Когато изгърми една банка, за депозитите до определена сума плаща държавата. Това е. Така работи. Ако аз лично съм доста скептичен към това дали така трябва да е устроен банковия свят. В света по принцип. Тоест, има доста икономически критики срещу идеята изобщо да има гарантиране на депозитите от държавата. Дори за 5 лева, така се каже. Дори за най-дребните. Има доста сериозни икономически аргументи, които водят в посока, че именно тази държавна защита всъщност позволява на някои хора в бранша да действат безотговорно, разчитайки, че в крайна сметка депозантите ще си получат парите. В случая обаче важното е следното. Когато данъкоплатец се плаща цената, този, който в крайна сметка изразява волята на данъкоплатеца и представлява данъкоплатеца, да надзирава тези, които в крайна сметка могат да ощетят същия този данъкоплатец. А ако са приятели? Ами лошо, това е проблем, но то е проблем навсякъде. Пак казвам, забележете ситуациите, в които прокурори и адвокати са със студенти и после трябва да водят дело. Или адвокати и съдията са със студенти и трябва да разрешат едно дело. Това е Студио 3, следовения блок на канал 3. На тема политика, обичайно, с това се занимаваме след 5:30, преди броени дни в София беше учредена политическа партия Движение демократично действие, Д3, председател Стефан Иванов, дългогодишен член на ръководството и председател на Съюза на демократичните сили, общински съветник в Столичния общински съвет. Заместник председатели са доктор Григор Малев и Цонио Ботев. И двамата са тук при нас, за да ни разкажат повече за политически цели, които са си поставили от тук нататък, за това каква е идеята на партията и какво ще търсят от появата си в политиката. Здравейте, добре дошли. Добре дошли. Първият и най-логичен въпрос е защо сега след изборите, защо не преди тях? Ами за нас Движение демократично действие е един дългосрочен проект. И той не може да има за цел участие в едни или други избори незабавно след създаването си. Именно затова ние решихме, че по-логично е да направим така, че да има известно време, в което да си извършим организационната работа, да направим нашата програма, която всяка партия би трябвало да има не само като послания, а и като управленски програми. И затова и нашите експертни групи ще започнат работа от сега нататък много по-сериозно, отколкото до сега работиха в Сдружение демократично действие. Това е основното нещо, заради което преценихме, че е по-добре след изборите. Още повече, че бяхме наясно по нашите оценки, че няма да има нищо, което да бъде променено в сравнение с предишните избори. Пореден клонинг на СДС ли ще бъде партията или по-скоро ще се заяви като обединител на дясното? Вижте, значи бъркането на Д3 с СДС е неправилно, защото, да, верно е,
В него участват много хора, които са били членове само на Съюза на демократичните сили. Но Съюза на демократичните сили от 1997 година, де-факто, като коалиция от партии, като пастрота на идеи и политически действия, не съществува, поради това, че Иван Костов превърна СДС в единна политическа партия, унищожи уклона на партията център-дясно, какви ли не имена и накачиха, направиха християн-демократическа, след това стана, дори Петър Стоянов стана и член на Републиканския институт към Великобритания и към, по-точно към консерваторите. И въобще тази партия загуби своето лице и своята насока в обществото. И де-факто днес в обществото българското се наблюдава съществуването на политически партии, за съжаление, които стоят само център-ляво. Значи център-дясно пространство е изключително свободно. И за първи път от толкова време се създава възможност, защото искам да ви кажа, че това да създадеш сериозно образование с дългосрочен проект не става когато си пожелаеш. Трябва и времето да го допуска. Де-факто в България за първи път от 90-та година до сега се отваря един огромен прозорец за такава дейност. А защо е наричаме център дясно нашата политическа партия? Това е защото в България, за съжаление, който каквото и да говори, няма реално съществуващи средни и дребни собственици. Ние дори не говорим за това толкова. Ние говорим, че в крайна краища нашите избиратели трябва да определят каква политика водим. Те са най-добрите показатели за това каква политика, дали е лява, дали е дясна, защото в България, както е разположен политическия спектър, ние предпочитаме да не сме в него. И твърдим, че не сме с него. И другото само, което искам да вметна, че навсякъде се лансира тезата, че някаква партия само от хора от СДС. Това просто не е вярно. Беше така, наложи се мнението, че е хубаво в първите години по-опитни политици да застанат начало на партията и да има една приемственост, след което младите, когато вече са готови за това да бъдат начало на партията, да заемат местата ни. Ние нямаме претенции да бъдем лидерска партия, а напротив искаме да бъдем партия от лидери. А става ли това? Възможно ли е в България? Като че ли у нас лидерските партии са тези, които управляват, които влизат в парламента, които са част от правителството? Аз мисля, че това беше погрешният проект, който трябваше да заблуди българското общество, че партиите в България трябва да бъдат лидерски. Но такава партия се свързва с време, което е отминало отдавна. Бъдещето е на партията, на хората, които са лидери, които определят сами бъдещето си, които могат да преценят как да си развиват те, семейството им, а също така и обществото на определено населено место. Защото в противен случай това нещо блъска винаги обществото към нещо отдавна отминало. Споменахте, че в партията има и много млади хора. Наблюдаваме все по-голяма апатия от страна на наистина на младите хора към политиката. Какви хора са тези, които са при вас и каква е мотивацията им? Аз мога да ви кажа, че тая апатия е нормална, защото в много от съществуващи партии в момента, които са на политическия пазар, фактически няма организационна дейност. За тях участието им в партията не представлява никакъв интерес, защото там няма дискусии, няма чуваемост. Ние искаме точно това да се случи, да има обратна връзка между структурите на партията и ръководството и обратно. Просто по друг начин да бъде организиран на дейността на партията, което по същия начин се отнася и към гражданите. Искаме да сме отворени към гражданите. Нашите хора първо са се научили да слушат и след това да почнат да говорят. И в тия три години с тия събития, които бяха проведени конференции по различни теми, го доказахме, че е вярно това нещо. Казахте, научиха се да слушат. Мотото ви е гласът на мълчаливото мнозинство. Да. Какво имате предвид с тези думи? Мислите ли, че тези 50%, които не са гласували на изборите сега, могат да застанат зад една такава партия? Аз искам да ви кажа, че не са 50%. Значи много повече са. По данните на агенции, които са работили за определени европейски и американски структури, на тези избори реално гласувалите хора са 24% в България. Това никъде не се казва. Но това е истина, това е факт.
А също така трябва да се знае, че населението в България, което живее... Агенции извън България оспорват данните на ЦИК. Те не оспорват. Те просто си има институти, които се занимават точно с изборите във всяка една европейска държава, в която се провеждат и се интересуват на гласите на обществото. А де-факто също друго, което е много важно, никой не казва, че на територията на България живеят средно между 5 милиона 150, 5 милиона и 300 хиляди население. Не е повече. На краищата не е важно колко не... процента от тия ще застанат зад нас. По-важно е наистина те да намерят смисъл да отидат да гласуват. Аз искам да кажа... Да, българина се повече губи и точно този смисъл. Точно така. Смисълът се губи точно поради тая причина, че досега партиите бяха лидерски. Значи нямаше никаква взаимна връзка между хората, които избират и хората, които трябва да бъдат избрани. Това българина се научи в тези 25 години и му дойде до гуша. И днешно време, защо е тая политическа апатия? Защото младите хора не виждат бъдеще за себе си. Единственото бъдеще е терминал 2. Значи, който има перспектива в живот, дълъг живот, който има перспектива в добро образование, излиза от България. Той просто не се занимава с този проблем, който тук възниква. А той е много тежък проблем за страната. Ние точно това искаме да направим. Политическата партия, политическата сила да може да си говори с хората. Да може да им даде бъдеще. Да им даде основания да бъдат тук и да преследват европейските си цели. Забелязвате ли кои млади българи напускат България? Точно образованието, точно тия, които искат да се занимават с нещо сериозно. Да кажем, с продукти с висока добавена стойност. И никой не си задава. С клауд компютинг, с нанотехнологии, с нови иновационни методи на работа. България, за съжаление, приоритета на всички партии е туризъм и селско стопанство. Да, нека да ги има, но не може без развитие на новите технологии да върви напред България. Тоест, това е една от целите, които си поставят да. Като нова политическа... Дори имаме предложения, ако сте чели нашите там предварителни заявки, че ние предлагаме дори да се създаде Министерство на науката, развитието и високите технологии, което ще бъде много по-полезно от някои други министерства, които съществуват. Аз искам да допълня нещо, което е изключително важно. Значи България, за да може да успее по пътя към нанотехнологиите и към съвременната, фактически съвременното развитие на света, тя има два основни, кардинални въпроса, които винаги е развивала и винаги е поставила. Единият въпрос е развитието, безспорно, на земеделието. Другия въпрос, който върви към първия, развитие на скотовътство, животновътство, това цялото нещо затваря леката промишленост, която дава един огромен продукт, на базата на който продукт се създават вече и съвременните нанотехнологии. Ние не можем от само себе си в една разградена, унищожена държава да правим високи технологии. Това добре, е възможно. Как си го представяте това? Имате програма, която сте обявили публично от този уикенд, програмата партията вече е факт. Да. От тук нататък какво предстои? Ставате парламентарна опозиция на това, което се случва в 43-то Народно събрание? Ние сме, или давате ние сме идеите добронамерена си на тези, партия. Които управляват? Ние няма да бъдем опозиция заради самата опозиционност. Ние искаме да бъдем конструктивни в нашите предложения, да казваме кои идеи са по-добри от предложените или от тия, които се обсъждат в обществото, а в никакъв случай не искаме да произнасяме присъди към партии, към личности. Въпреки всичко, обаче, вие като партия трябва да вземете позиция. Да, да кажем, да. Сформира именно, се правителство на ГЕРБ, предпочитаме да даваме по-добри предложения за решения, отколкото да влизаме в някаква излишна опозиционност. Тоест, всяко едно решение да. Ще одобрявате или не одобрявате да. Съответно. Да. Вижте какво, ние ясно сме заявили къде сме. И аз ви го казах в самото начало. Ние сме десен център. За съжаление, в България политически спектър е център ляво. Разбирате ли, не съществува. Няма. Правителството, което се готва да направят от ГЕРБ реформаторите и Патриотичния фронт, ще бъде център дясно. Трябва да ви кажа друго нещо. Значи, едно от основните различия на нашата партия от всички останали е, че ние не искаме да имаме нищо общо с зависими хора. А в партиите зависимостите стават все повече и повече. Много страшно. И мисля, че това ще бъде най-голямото различие между нас и другите. Забележете, в това правителство, което се гласи, влизат твърде много зависими хора. Което значи, че няма да можем да се оттърсим от това, което се случваше в последните години.
Зависими хора имате предвид като част от формациите. Значи зависимости в България са най-различни. Да. Те са много. За съжаление, тази зависимост се наблюдава още от самото начало, от периода на тъй наречената демократичност в страната 89-та годината до днешен. Де факто, зад кулисите стоят едни и същи хора, едни и същи групи от хора. И те поставят коя партия е лява, коя е център, коя е дясна. Само нашата партия не е ГМО. България, това е да знаете. Идват избори, за това толкова местно и възникало. За местните избори готови ли сте? Ако от тук нататък се хвърлите в една битка... Има достатъчно време, да. Имате достатъчно време, да. Имаме достатъчно структури, имаме достатъчно време, имаме достатъчно свестни и почтенни хора, които ще работят за тези идеи в цялата страна. А също има, така вече имаме... има и кандидати за кметове дори. Да. Имате и представителство в Столичния общински съвет, днес официално. Да, да, даже го показахме на живо. Да. За зрителите, които не са разбрали, председателя на партията Стефан Иванов е един от новите общински съветници. Влиза очакваме на място. Очакваме да болече крак. Това те първа трябва да покажете вие на избирателите, дали могат да ви съзнават. Първо с неговите кадри от по-рано през днешния ден. Заклеването. Господин Иванов беше много активен общински съветник. Това означава ли, че като първа крачка обявявате местната власт за по-близка до партията? Ами трябва да ви кажа, че едни от най-добрите експерти по местно самоуправление и регионална политика са при нас. Айде да не изреждаме имена. Ама кажете ни, нека да разберат. Трябва да започна за себе си, ми е неудобно. Добре, ако искате, изключете себе си, ние разкажете за другите хора. Себе си ми доцент Милена Стефанова, например. Имам и 5-6 бивши кметове, много общински съветници, които имат и собствено мнение, имат и нагласи да се развива местното самоуправление. Защото забележете, че от 15 години никой не смее да наруши, да извърши децентрализация в България. Задължително да се направи второ ниво на самоуправление, обаче никой не го прави. Защо? Защото искат цялата власт да я държат така. На цяла България. Ако се направи второ ниво на самоуправление и държавата преотстъпи част от несвойствените за нея функции, можете да бъдете сигурни, че нещата ще тръгнат по съвсем друг начин. И тогава няма да има непрекъснато необходимост у хората да провеждат референдуми, защото много от техните проблеми, ако се решават по-близо до тях, ще бъдат по-лесно решени. Ама има ли нещо лошо в референдумите? Няма лошо, но казвам, че това е голяма енергия, която се изразходва. А ако една местна или регионална власт си върши работата така, както трябва, много от случаите няма да се наложи провеждане на референдум. Децентрализацията споменахте. Това ли е пътя за овладяване на една кризисна държава като България? Един от пътищата. Ние имаме и много други важни проекти, какъвто е... Ние разширяваме понятието национална сигурност. За нас то тръгва от обикновения човек, от детето, отивайки на училище да има сигурност, от младите хора да бъдат сигурни, да не загубят работните си места, от възрастните хора също трябва да имат сигурност. И като се мине през различните социални групи и се стигне до тия големите проблеми на националната сигурност, включително и международните. Има ли в Детри хора без политическо минало, без да са били част от друга формация? Има, но им е много интересно. Интересно им. Да. Какво мотивира днешните хора, които до този момент не са се занимавали с политика, да станат част от нея? Искат да живеят по нов начин, искат да живеят по друг път. Не виждат себе си в сега съществуващото статукво, което го има в страната. Искат да живеят в нормална държава, искат да бъдат уважавани, искат да постигнат добро за себе си и за семействата си, което на този момент е невъзможно за, бих казал, над 70% от българите. Казуса с калинките, който е много характерен за България. Това е абсолютно недопустимо. Трябва да ви кажа, че е време в държавната администрация да се уважава професионализма, а не да се налагат партизания, които не отговарят на изискванията дори за вземане на длъжността. И в момента големите проекти, много от големите проблеми на държавата идват от това, защото всяко ново правителство подменя една голяма част от администрацията с нови хора, които махат се хора вече с опит, да бъдат заети местата им от други, които трябва ти първа да се учат. Например, ако забележите с управлението на европейските проекти, точно там идва проблема. Помня още на времето, когато
Имаше едно много голямо обучение на много административни кадри по пътя за влизане в Европейския съюз. След това бяха подменени и стана една и непрекъснато някой трябва да се учи, за да може да управлява. И аз мога да ви кажа защо е така. Управлението на държавата. И аз мога да ви кажа защо е така, защото държавата, за съжаление, ни проведи тъй наречената лустрация, когато трябваше да се направи отдавна, преди може би 15 години и повече, тогава проблемите в администрацията нямаше да бъдат така, както са сега. Нямаше да се сменят толкова хора, нямаше да си прави всичко това, което днес наблюдаваме. Защото при една нормално проведена лустрация, че определени хора, които са изпълнявали повелите на комунистическия режим, не могат да вземат определени държавни и общински длъжности, до сега нещата ще да бъдат напълно прекратени и ще има пълен професионализъм в сферите на държавата и обществото. Добре, благодарим ви много за това, че бяхте при нас и успех. Ние също ви благодарим. Благодарим и на вас, уважаеми зрители, че прекарахте днешният си следобед с Студио 3. Очакваме ви утре точно в 3 по канал 3. Петъчно ще си поставим финала на работната седмица заедно. Надявам се, ще ми бъде приятно. Спокойна вечер от нас. Хубав вечер.